Сега, Христо Панчугов, Кольо Колев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Рязко сменяме темата с вас. Изтъпваме на политическата сцена. Доста е напрегнато и нажежено. Динамичен е днешния ден. Земеделци протестират в някъде около 49 точки в цялата страна. Спокойно, господин Панчугов. Някой не знае, че сте на телевизионно участие и ви търси за експресен анализ на ситуацията. Утре се блокира София, между другото, от земеделците, доколкото разбрах, пред Министерския съвет. Извънредно заседават пък депутатите. Утре също ще имат заседание. Възможно ли е толкова да ескалира положението от тези протести, че да се стигне до риск за властта? Заповядайте. Бих се изненадал, ако това се случи. По няколко причини няма основание за такава ескалация. Мисля, че в крайна сметка този кабинет би следвало да има ясна визия за това как подхожда към тази тема и да успее да отстои. Според мен е изключително важно. Без значение, нали, колко зле се води комуникацията в този момент. Някакси различни групи, които са привилегировани в българското общество, решиха през годините, че е много по-лесно през подобен тип натиск. Също така през комбинирането на всякакви форми на социално напрежение, които така или иначе функционират в обществото, да постигат частните си цели, извивайки ръцете на властта. Дали това обаче не им бе показано, че е работеща формула в някакъв момент? Разбира се, че това е причината. Всъщност много дълго време България се управляваше през тези лични контакти, т.е. през личното разбирателство на различни групи с един специфичен човек, т.е. с премиера обикновено. Надявам се този модел да бъде счупен. Все пак и да видим обаче и някаква нормална комуникация около тази ситуация. Т.е. да видим причина, поради която се взема едно или друго решение, а не просто да видим за пореден път изнудване. Да напомним, че всъщност и участниците в това управление също имат история с подобен тип натиск. Миналата година, изборите ми се сливат. Всъщност и Кирил Петков като премиер също отстъпи пред няколко обществени натиска, няколко обществени протеста, без основание. От моя гледна точка, така или иначе. Надявам се тази практика да спре и всъщност с различните интереси в България да се преговаря преди да се стигне до истинска драма. Тоест да видим все пак опит да се обговарят различните интереси, различните форми на представителство отвъд площадите и отвъд изборите. Надявам се. Господин Колев? Не, по-скоро ще стигне до Сулене. Така. Ама чакайте, сега ще видим, пък ще въведем квоти за внос на едно, пък не за друго. В този смисъл ще се направи опит да се тушира напрежението. Но разбира се, независимо от това доколко се тушира напрежението, това е поредната мутика, която управляващите настъпват. И това, разбира се, пряко се отразява върху техния имидж. Сега господин Панчулов каза, че има бонифицирани хора, които си защитават интересите. Вижте, е нормално да си защитаваш интересите. Значи, да дойде някой да каже по-специално, Дарев, разкарай се от тук, нали, защото ние така сме решили, съвсем естествено, нали, скачаш и защитаваш своите интереси. И това е нормално. Но той е прав за друго, че за да не стига до конфронтация, трябва все пак тези неща предварително да бъдат проигравани, обговаряни, за да се намери оптималното решение преди конфликта, а не както сега ще става след конфликта, където, нали, както казах, ще дойде до пазарлък и Сулен. Ебе, дайте, ще видим, изчакайте малко, може би от Брюксел ще дадат едни пари, а пък Зеленски обеща, че направи квоти за износ на еди какво си, всички тези неща. Но вече злото е сторено, малко или много. Другият въпрос е, че в перспектива не виждам конкретно този, само този протест, да доведе до свалянето на правителството. Каква е обаче... Разбира се, ако те постоянстват, примерно, решават, както Денков, нали, каза, тук с терористи не преговаряме, тогава нещата могат да ескалират, разбира се.
но това ще си го направят сами. И сега има размяна на реплики. Излучихме последното изказване от тази сутрин на Николай Денков към зърнопроизводителите. Предстои да видим развитието на темата през днешния ден. Утре, както казах, идват в София да протестират пред Министерския съвет. Зачудих се обаче какъв ще бъде ефекта от тези протести. В чисто политически аспект, от едната страна ГЕРБ СДС, от другата страна Продължаваме промяната Демократична България. Те крепят едно мнозинство в парламента, но струва ли ви се, че някой ще усети изгода от това напрежение с политическа риторика в тази посока? Отдавна сме свидетели на, как да кажа, на опита да се... То ще се възползва ли една или друга формация от това напрежение, макар и да е уж част от мнозинството? Съмнявам се. Разбира се, пак казвам. Това минава през... Защото министър Вътев е отговаряне... министър на Продължаваме промяната Демократична България. Това минава през отговаряне на причините, поради които ще се вземе едно или друго решение. Вижте, ние, всъщност, най-голямата заплаха за това мнозинство се корени в липсата на ясен план. Тоест липсата на ясна идея за това какво се прави, поради което и липсва синхрон между участниците в това управление, което предизвиква напрежение и вкарва управляващите в специфичен режим, в който те постоянно се обясняват за едно или за друго нещо. Нали, тук не говорим дори за това дали е правилно или грешно едно решение. Говорим за липсата на усещане, че самите вземащи това решение знаят защо го правят. И това трябва да се завърти, като има достатъчно други напрежения в тази управленска коалиция. Вероятно ще видим за пореден път опита на поне една от политическите формации да се измие ръцете, да кажа, ама ние не бяхме ние, което, разбира се, няма да доведе до падане на управляващото мнозинство, но ще е поредното свидетелство, че нещо в тази коалиция не е както трябва. И те се натрупват. Ще се натрупва до ситуация, в която не се стигне до истинска политическа криза, т.е. до сериозен натиск върху управлението, в което едната или друга участник в него ще реши да щупи. Трябва да се... Постоянно имат така основания участниците в така сглобката, както стана тя известна, да излизат от този порочен кръг, т.е. да започнат все пак да целеполагат. И това е удобен момент. Тук не става въпрос само за разменените реплики между зърнопроизводителите и премиера, защото те, ако станат на ниво разменени реплики, потенциално това може да ескалира, може да отмине утре без да се запомни, нали? Има всякакви варианти. Необходимо е да видим ясен план. Тоест, първо да сме наясно, защото това правителство взема едно или друго решение. Второ да сме наясно с това какво стои в основата му. Тоест, дали цифрите, които изнасят едната страна, са верни, дали напротив има истинска причина всъщност да не спре вноса на зърнени култури от Украйна. Тя не може да бъде основана единствено и само на заявката «Ние така решихме» толкова. С това общество трябва да се говори. В момента, в който решения се вземат без ясни политически цели, това служи само за засилване на убедеността на единия или на другия лагер в тяхната правота, без да намира основание и самото общество и участниците в политическото управление за това да направят смислена оценка на дали решението е правилно или добре, грешно. Добре, финално изречение по тази тема, за да влезем вече в неформалната кампания. Дали има политически дивиденти? Да, определено, разбира се, винаги в такава ситуация някой има политически дивиденти, някой губи. В случая, в резултат именно от това, че нямаш диалог както с обществото, така и да обясниш за какво правиш, в крайна сметка, защо го правиш. И очевидната реакция, естествено, политически дивиденти ще имат всички останали, с изключение на ППДБ. Които определено още веднъж за пореден път, както аз го казвам, настъпват поредната мутика. Като че ли те са обзети от някакво месианство, ние знаем какво правим и въобще не ни интересува вие какво мислите. Ще направим това, което ние сме решили. Това, разбира се, се плаща. Плаща се по един сериозна политическа цена. Как стоят нещата, когато погледнем към картината за местните избори? Все още свърши ретроградния Меркурий, обаче не чухме кой е кандидата на ГЕРБ за София. Чухме районните кметове. Какво чакат ГЕРБ? Чакат ли нещо? Това умишлен ход ли е така да
всява допълнително напрежение, очакване или не знаят кого да издигнат. Професор Вили Лилков ми беше на гости преди малко и го попитах категорично ли е така зачеркнал възможността ГЕРБ да решат в последния момент, защото това е абсолютно възможно, да се случи в последния момент да кажат, ние искаме да ви подкрепим. Той категорично заяви, че няма към момента разговори с него, а за да се получи тази подкрепа, със сигурност разговор би следвало да има с него. Такъв няма към момента. Какво чакат ГЕРБ ли? Чакаха първо ретроградния Меркурий, приключи. Разбира се, Бойко Борисов в класическия си стил поставя всички останали в обяснителен режим. Имаме вече променена ситуация. Тоест, колко изглеждаше някакси предрешена победата на кандидата на Продължаваме промяната и демократична България, преди самия кандидат да се появи. Тоест, настроенията срещу управлението на модела на ГЕРБ в София бяха изключително силни. Какво обаче промени ситуацията? Ами, кандидата прави грешка след грешка. Комуникационната стратегия е безобразна, според мен. Всяко следващо решение, което се взема, допълнително затвърждава вече създадени нагласи в обществото, вследствие на което и самия кандидат не дава усещането, че той е способен да разширява политическата подкрепа около себе си. Тоест, че разбира същността на проблемите, срещу които се изправи той с появата си, и ще се опита да преодолее тези проблеми. Напротив, според мен, всяко негово изказване допълнително затвърждава усещането в определени групи, че това не е техния представител в властта. Вследствие на което, всъщност, ГЕРБ единственото, което изчакват в момента, е да видят колко е възможно да падне подкрепата за този кандидат. Това ход с две остриета ли, с две неизвестни. Едното е положително неизвестно, защото може да проработи в посока на ГЕРБ, обаче от другата страна не е ли риск, не е ли нож с две остриета? Да чакаш колко още може да спадне подкрепата, ми ако се вдигне в някакъв момент? Не, според мен правилно изчисляват, че няма да се вдигне. Защото не изчислиха правилно, когато, прощавайте, че ви прекъсвам, просто се сещам за президентските избори, когато в последния момент кандидатираха Цецка Цачева. Но там, разбира се, вие може да кажете, че е била тотално различна ситуацията. Наистина ситуацията е различна. В случая наистина ГЕРБ изчакват да видят така или доставят жалата да се вари в все по-подгряващата се вода, т.е. да се вари собствения си сос. Наистина, ако доскоро имаше така видимостта на идеята всички срещу ГЕРБ, то вече нещата изглеждат доста по-различно. Примерно, да кажем, ако си представим ситуация, при която от едната страна имаме Васил Терзиев, ППДБ кандидата, и от друга страна имаме кандидата на ГЕРБ. Можем ли да кажем, примерно, че избирателите на Възраждане и на Ваня Григорова ще отидат и ще гласуват срещу кандидата на ГЕРБ? Определено не. Все повече и повече нещата се променят, става обратното. Все повече и повече почва да назрява усещането, абе, май всички срещу ППДБ. Така че те са изправени пред много сериозна опасност да загубят дори единственото горе-долу място, където биха могли да направят някакъв пробив на тези местни избори. Разбира се, това е доста сложна задача, защото ще зависи до голяма степен от кандидата на ГЕРБ, който трябва от една страна да създаде усещането, че може да спечели, което не е много лесно дори в тази ситуация. От друга страна, да успее някакси да извади разказа от това колко се е провалило управлението на ГЕРБ в София и да го вкара в позитивен разказ за това, защо следващото управление на ГЕРБ би било успешно. Това не е, пак казвам, много лесна задача. Но така или иначе самия факт води всъщност до едно нещо потенциално, което е доста важно. И това е много сериозна подкрепа в Общинския съвет. Това е заплахата, която стои истински пред управлението на Продължаваме промяната и ДБ в София, не единствено и само печеленето на кметското място в София, а и все пак създаването на управляващо мнозинство в Общинския съвет. В този смисъл, колкото по-скоро кампанията на Васил Терзиев започне да си дава сметка за истинските заплахи, пред които е изправена, и видим един кандидат, който все пак дава вид, че разбира какви са проблемите на София и би могъл да ги реши, толкова по-голям шанс те имат все пак да
да променят наистина модела, както твърдят, че искат да направят. Колкото повече продължава тази линия на поведение, толкова повече са рисковете пред това все пак да и видим и промяна в София. Ми да видим. Предстои да видим. И ще бъде любопитно каква кампания ще се развие в София и не само в големите градове. Под въпрос е дали ще устои така властта на ГЕРБ и в други големи градове. Сериозни са заявките от страна на Продължаваме промяната Демократична България. Но безспорно, сякаш наистина любопитно е тук в София, какво ще се случи. Благодаря ви, господа. Очаквам ви отново за експресен анализ в студиото на Твоя ден. Отиваме към една реклама.